Ще стане ли мираж влизането ни в Шенген заради бежанската криза, която се очаква след конфликта в Близкия изток? Има ли реален риск за страната ни от тероризъм и готови ли сме да му противостоим? Това ще говорим сега с бившия председател на ДАНС и бивш вътрешен министър Цветлин Йовче. Здравейте! Здравейте! Според вас какъв е рискът за България след всичко, което виждаме, че се случва в Близкия изток? Аз мисля, че наистина рисковете, непосредствените рискове бяха очертани в изявлението след консултативния съвет по национална сигурност. За първи път от доста време наистина видяхме един така смислен консултативен съвет по национална сигурност, където макар и с по едно изречение бяха дефинирани основните проблеми, с които се сблъска. Правилно беше определено, че препоръките, които бяха дадени, те са краткосрочни и по-скоро кризисни. И повече ми се иска като че ли да наблегнем на други аспект. Дългосрочните ли имате предвид? Дългосрочните, които трябва да направим. Кажете обаче, тъй като си спомняме всички атентата в Бургас, това събитие разтърси страната ни и не само, тогава основният извод на експертите беше като че ли ударена беше България, защото терористите в лицето на Хизбула виждат това място като слабото място на Европа. Допускате ли, че България продължава да е това слабо място? Зависи с кого се сравняваме. Значи от този период до сега беше направено доста. Колкото и да сме критични към системата за защита на националната сигурност, то има за какво да критикуваме. В тая област бяха направени определени неща. Но все още считам, че ние изоставаме в редица аспекти. Някои от нещата бяха подчертани на Консултативния съвет по национална сигурност. Едното е технологичното. Ние технологично все още изоставаме. А кадрово обаче, наясно ли сме дали можем да се справим? Ето службите, пак казаха и вчера, като извод от консултативния съвет, няма достатъчно хора, те предпочитат да работят в частния сектор. Тоест, има ли хора, които ако има евентуална терористична заплаха за страната ни, биха могли да я регистрират, да я локализират, да знаят за нея? И за хората ще ви отговоря, просто ако ми позволите да довърша. Технологичното изоставане е едно от нещата. Втория основен проблем е, че ние имаме хронично, ресурсно недофинансиране на службите. Третият основен проблем са хората, които казахте. Но тук въпросът не е според мен в дали имаме достатъчно хора. А според мен в момента дори има хора, които са повече от достатъчно. Въпросът е в това каква е тяхната организация на дейността им, каква е тяхната подготовка и с какви технически средства разполагат, за да си свършат работата. Не е въпроса в това ние да назначаваме повече хора. Въпросът е да ги разпределим правилно тези хора, да ги обучим, организацията на дейностите да бъде така, че да имаме много по-голяма ефективност и да ги снабдиме технологично и технически, така че да могат да бъдат много по-ефективни в изпълнение на задълженията си. По скалата от 1 до 10, колко готови сме за всичко това, което ви описахте? Трудно ми е в момента да ви отговоря на този въпрос. Може би в различните аспекти е различно. Но може би сме под 5. Това не звучи особено оптимистично. О, не, далеч. Значи ние ако в момента считаме, че като отбранителни способности, като защита на националната сигурност, като защита на критичните инфраструктури и така нататък, ние сме на едно добро ниво. Това означава, че се заблуждава. Кажете ми, вие като гражданин, не като експерт в тази сфера, спокоен ли сте, че ако някой реши да направи нещо тук в България, ще има кой да ни защити, да ви защити? Ами да ви кажа, България е едно от най-спокойните места в момента. Което обаче не се дължи толкова на това, че ние имаме много добре функционираща, прекрасно функционираща система, а за това, че по стечение на обстоятелствата България е извън фокуса в момента на събитията. Ние не попадаме като приоритетна цел, приоритетен обект. Не само това, дори и това, което споменахте, бежанците, които минават, и те не са само бежанци, те са имигранти, повечето от тях икономически имигранти. Те предпочитат да отиват в страни, в които могат да се възползват от социалните системи. И да се реализират по-добре. Смятате ли обаче, че ще има по-засилен мигрантски натиск? Помним тези кадри от тълпи по граници, които се опитват да влязат през страната ни, дори да не искат да останат тук. Очаквате ли, че това може да се случи след ескалацията на напрежението в
в района? Ние вече имаме миграционни потоци в Ливан и в Газа, но за щастие към този момент те по-скоро се дислоцират регионално. В зависимост, зависи от това колко остър ще е конфликта и колко продължителен. Ако не е много продължителен и да кажем в рамките на няколко седмици или няколко месеца ескалацията спадне, то не очаквам да има засилен мигрантски натиск към Европа. Но в противен случай може да се получи и още по-голяма вълна от тази, която е в момента. И ние тук трябва да хвърлим доста усилия да укрепим границата. Кажете обаче, възможно ли е, ако се сбъдне, случи втория вариант, който ви описахте, именно мигрантите да тръгнат и насам към Европа, това да се превърне в поредния аргумент за спирането ни по пътя към сухопътния Шенген? Аз мисля, че по-скоро към момента всички аргументи, които в момента се дават, са по-скоро се търси повод, за да се откаже. Причините са другата. Причините са чисто политически, то вътрешно политически в няколко държави. За да ни откажат. Тъй като искам да ви кажа, че в много държави членки на Шенгенското пространство, които са също външни граници, ситуацията е доста по-лоша от тази, която е в България. Това не е аргумент, но като цяло процесите в Европа са такива, че това нещо може да доведе до забавяне на влизането ни в Шенген. Вижте, само преди два дена, ако не се лъжа, френският президент Емануел Макрон сподели, че вижда заплаха до 2-3 години, че може да се разпадне Европейския съюз, ако не се умее да постигне конкурентна способност, която е сходна в тази на Съединените щати и на Китай. Да не стане така, че докато евентуално някой реши да ни пусне в Шенген, границите вече са затворени вътре, така или иначе. Ето видяхме и в Германия какво се случи за малко по-късно в предаването. То точно така. Ние имаме много сериозни проблеми, които са в Европейския съюз в момента и това до голяма степен влияе и тези решения. Политическата криза у нас обаче отразява ли се на всички тези процеси? Тоест, не трябва ли в момента ние да мислим за това как да бъдат запълни дупките по границата, как да се сложи там видеонаблюдение, за да е по-сигурно, ако се стигне до този мигрантски натиск. Полицията, не да мислим как да спира или купен и контролиран вод, а как евентуално да контролира всички тези хора, които не знаем с каква цел са в България. Има ли връзка между едното и другото? Има пряка връзка. Абсолютно сте права в това, което казвате. Между другото, една от основните причини, която се посочва, за да се стигне до тези събития с атаката в Израел, в която загинаха мисля над 1200 души, бяха отвлечени заложници, с която започна тази криза в Газа. Една от причините, която се посочва, е политическата нестабилност. И тя е една от основните причини. Политическата нестабилност от нас води до няколко поне аспекта, в които има негативни ефекти. На първо место, ние не сме в състояние да формираме дългосрочни политики в управлението. Не можем да формираме приоритети дългосрочни, тъй като честата промяна тя води до едни такива флуктуации, които са изключително вредни. Второто е, в политиката и в управлението ние имаме една краткосрочна ориентация. Не сме в състояние да се реализира нито един сериозен проект, нито да се разработи и да се реализира някаква доктрина или концепция, в която и да е област. Само си представете по какъв начин изглеждаме, ако отидем да в международен аспект, при срещите, при преговорите, които водим. Кой ще тръгне да договаря нещо с България дългосрочно, когато знае, че министър е за 2 или 3 месеца? Да, това е важно послание към политиците след 27-ми, особено. И само още да довърша съвсем накратко. Политиката става конюнктурна в тази ситуация. Значи решенията се взимат на основата на това как да помогнем на този, да ударим другия, да се харесаме на избирателите или на Европейската комисия. И всичките тези неща водят и не само това. Това са много честите кадрови промени, които се случват в администрацията. Това нещо води до една абсолютна неефективност и почти спиране на администрацията да работи. Не сме в състояние да реализираме нищо. Ето видяхте от Консултативния съвет по национална сигурност. Решенията, които се взимат, имаше част от нещата, които са формирани така доста общо, те може би няма как иначе като препоръки, но те не са адресирани към никой. Да. Особено в тази част, която се касае за изграждане на капацитет.
На кой да кажем? На Министерски съвет да препоръчаме да разработи отбранителна доктрина или да внесе предложение за концепция за национална сигурност? Стратегия за национална сигурност? Кой да го извърши това нещо? Да. Точно е това, което казвате. Още повече послания към политиците, които ще бъдат гости на предаването тук и на финала на нашия разговор, защото на консултативния съвет беше споменат и обмисленето на закон за военна подготовка. Тоест, да очакваме ли някакво своеобразно връщане на казармата? Това ли беше намека на участниците в този консултативен съвет според вас? Не знам какво точно са имали предвид, но е необходимо да се мисли в тази посока. Ако, не дай си Боже, се случи някаква ситуация, ние видяхме какво се случи в Украйна, в която е необходимо да бъдем мобилизирани по-големи въоръжени сили в България, то ние не сме в състояние да го направим. Под каква форма обаче? Както е в Сърбия за 75 дни или само полицаи, пожарникари? Кой да участва в тази подготовка? Трябва да има хора, които не само са годни да боравят с оръжие, са подготвени тактически, но трябва да има и такива, които са в състояние да боравят с системите и с техниката, която е. Така че дали ще е 75 дни, дали ще е 3 месеца, но е необходимо да има подготвени хора. Иначе трябва в момента, ако се извърши мобилизация, да са такива, които са на моя възраст. Те другите не знаят от коя страна на оръжието да застанат. Но за всички да е според вас мъже, разбира се, в определената възраст да е това? Това е въпрос на решение. Но необходимо е да се направи това нещо, защото тия наивни заблуди, на които бяхме свидетели през последните години, сега се разбих. Благодаря ви много за този разговор. Разговор, който определено ще бъде с продължение. Цветлин Йовчев в студиото на Събудис. Вижте какво следва.